Само един бегъл поглед върху вашата биография достатъчно говори, че вие нямате нужда от партийно-политическите противоборства, които, за съжаление, се наложиха в последните години в нашата страна. Радваме се да чуем, че на политическия терен трябва да се търси нормалността. За нас Движението за права и свободи това не е чужда тема. Ние затова призоваваме от 2016 година, това ни беше мотото на националната ни конференция. Тогава имахме национална конференция на партията и мотото беше да върнем нормалността в политиката. Нормалността за нас минава задължително през диалога. И съвсем естествено е нормално в такива ситуации да се виждаме и да говорим. Но до тази ситуация, до която сме стигнали в момента и в ситуацията, в която се намираме, според нас вие сте прав, че ярките партийни фигури, независимо какви експерти са, защото във всяка партия има много добри професионалисти и експерти. Но ярките партийно-политически фигури биха затруднили прехода към тази нормалност. Ние години наред виждаме, а най-вече в момента виждаме на политическия терен ултиматуми за провеждане на разговори. Отказ от разговори към ли диалог. В случая не става дума за някой, който никога не е имал политически виждания. По-скоро говорим за хора, които са известни преди всичко с професионализма и доброто си име, а не с политическите си пристрастия. По отношение на аксиомите, безспорно, аксиома трябва да бъде добрият тон и диалога, но без да мога да влеза в пълни детайли за програмата, която ще правим, имаме някои точки, някои насоки, които също аз смятам за аксиоматични, без които ние няма... Те ще бъдат в основата и по никакъв начин няма да се отклоняваме от тях. Първото, за което става дума, разбира се, е как да стабилизираме държавата в тези трудни и тревожни времена и как да се продължи с планът за възстановяване и устойчивост, който, за съжаление, буксува в момента. Знаете, че ако има предсрочни парламентарни избори, той няма да можем да се възползваме от тези средства. Още повече, както споменах, според мен, ако ние сега минем на нови предсрочни избори, те няма да бъдат последните за тази година. Тоест, този план, тези средства, които трябва да се влеят в България, ще бъде не за 3 месеца, а за един доста по-дълъг период. Така че едната за мен лично аксиоматично е, че трябва да се продължи в посока работещ парламент. Парламент, който дори да си постави само няколко цели, но в един средно, кратко до средносрочен план да може да ги реализира. Втората тема е Шенген. Шенген знаем, че ние имахме и вчера, и вчера има новини, които не са добри за нас, новини, които аз в някаква степен бих казал, че мене като гражданин се чувствам лично засегнат, че ни отделят по подобен начин в отделна група, нещо, което не се е случило отдавна. Мисля, че ние трябва да това е един ясен сигнал, че нещо при нас не работи, че нещо при нас не е както трябва. И ако диагнозата за това е едно недоверие към стабилността, която има в България, която е видима с значителния вече, бих казал, брой предсрочни парламентарни избори и смяна на властта, то тук със сигурност едно работещо правителство, подкрепено от едно мнозинство в парламента, би бил добър сигнал и ще се радвам, ако успеем, буквално казвам, да изтрием това петно, което имаме в момента. Третата изключително важна тема е еврозоната. Знаете, че тук също губим срокове и ако за мен лично няма никакво колебание, абсолютно аксиоматично е към кое семейство принадлежи България. Нашата европейска и евроатлантическа ориентация не просто е аксиоматична, тя е втъкана според мен в здравия разум и нормалното бъдеще и нормалното развитие на страната. И там трябва да бъдат положени всички усилия. Знаем, че целта беше 1 януари 2024 година. Ако ние влезем в едни, а не дай Боже в два цикла на предсрочни избори, разбирате, че вероятността нещата да се развият позитивно по отношение на еврозоната също не са
падат значително. Не може да не се спомене темата за корупция и правораздаване, които са възлови в последните години. Изразена е готовност да се направи всичко възможно. Знаете, че и част от законите бяха гласувани в предишните дни на първо четене. Аксиоматично ще бъде да се работи в тази посока с всички възможни сили, като включително има нагласата. Има нагласата и аз лично бих се опитал да бъда медиатор и по някакъв начин евентуално други гарант в търсене на конституционно мнозинство, ако трябва да се правят някакви малки промени, които, разбира се, трябва да са съвсем конкретни, да подобрят контрола над и промени в Конституцията, които да подобрят контрола на дейността на главния прокурор. Знаем, че това, особено за част от политическите сили, е много възлова тема. Тук и този, в тази посока ще бъдат положени всички усилия. Много са другите теми, за които може да се говори. Те, разбира се, вече макар да са широки, да не могат да бъдат така ясно конкретизирани, но това са енергийната независимост на страната. Не можем така да гледаме изобщо с леко око върху финансовата стабилност и върху тежкия период, в който пък същевременно минава част от голяма част от българското население и защитата на най-слабите слоеве. Не може да не говорим за образование, но всичко това са вече по-широките теми. Първите четири, които споменах, би ги определил като аксиоматични. Фиша, за който говорите, задължително минава през работещо правителство. Ако продължаваме да се въртим от предсрочни в предсрочни избори, ние няма как да пуснем този фиш. Няма как да се задействат нито процедурите за план за устойчивост и развитие, нито да се отворят тези европрограми. Ние ще продължаваме да бъдем в същата роля на, буквално казано, във вода да ходим и да бъдем жадни. Мисля, че това не е редно. Нормализирането на тон е задължително, за да можем по някакъв начин да преодолеем този етап. Всичко, за което казвате, също според мен основното е въпрос на доверие. Доверие не може да има, когато има конфронтация. Трябва да намалим малко остротата на противопоставянето и поне по тези точки, общи за България, да намерим начин да имаме доверие в себе си.